Те вярват в мечтите си и не се спират пред нищо. Тяхната сила идва от друг свят, където илюзията се превръща в магия. Те са способни да преобърнат вселената, да надскочат границите на възможното, да живеят на максимум и да оцелеят на всяка цена. Седмица на силните мъже. Топ хитове с топ актьори. Само по Viva.com Arena.